Здравейте, аз съм Enjoying Starro и днес дойде време да направим една подредба, крайната цел на вашите отношения, на къде ви води съдбата. Да видим на къде ви води съдбата с човека, за който си мислите. Мислете за човека, от който се интересувате и се абстрахирайте от отговорите, които ще получите, за да може енергията да тече свободно. За тези от вас, които искат да се свържат с мен, можете да го направите на страница Enjoying Starro, на телефона, който ще оставя в клипа, и в Facebook групата Сиянието на душата, танца на Таро и астрология. Така, сега хайде да се заемем за работа и да видим човека, за който си мислите и вие, на къде ви води съдбата ви с този човек. Хайде да видим каква е причината съдбата да ви срещне с човека, за който си мислите. Хайде да видим така. Каква е причината съдбата да ви срещне с човека, за който си мислите. Така. Тук е трябвало да вземете уроци с този човек, за който си мислите. Тук много от вас имат някакви страхове да допускат до себе си. По-скоро човека, за който си мислите, т.е. хората, за които си мислите, имат такива страхове и се страхуват да допуснат истински до себе си. Да видим още какво ще кажат картите. Абсолютно. Тук имаме енергията на това, че много лъжи и заради много страх са изказани между вас двамата. Да видим. Абсолютно. Тук идеята, причината, поради която са ви събрали, е този човек да се научи да казва истината и да си показва емоциите, да не се страхува, да не се предпазва точно от любовта. Да видим още. Абсолютно да. Тук при някой от вас, за вас самите, урокът е да си тръгвате. Урокът тук е да си тръгвате, когато вместо любов ви се подават лъжи, манипулации и измами. Да видим още какво ще кажат картите. Абсолютно да. Тук му го казах, точно така излезе. Значи, от това, което виждам, смятам, че тук много от вас, при вас урокът, който трябва да вземете, е да си тръгвате и да отблъсквате хората, които ви причиняват болка, хората, които ви лъжат, хората, които ви манипулират, защото така усещам, че доста от вас се усещате, когато това нещо се случва. Усещате се, когато сте манипулирани, и тук така ще се проиграе, че тук урокът е да отхвърлите такива хора, да не допускате до себе си такива хора. Тук имаме въздушна кралица, водолей, близнаци и везни. Да видим още. Абсолютно да. Тук също така урокът е да проявите сила. Вместо инат, вместо така да се вкопчвате, урокът при вас е да проявите сила, да проявите характер, да проявите, така да се каже, една такава твърдост, в която да не допускате негативни хора около себе си, негативни хора, които така ви влияят зле. Да видим още. Абсолютно да. Тук определено трябвало да се научите с този човек да взимате решение и да давате път на любовта. Вие с този човек водите една война. Той се страхува от вас и ви отблъсква. Вие в момента се страхувате от него и го отблъсквате, а тук урокът е любов. Тук урокът е любов и сила. Сила за това да бъдеш себе си пред другия, сила за това да отхвърлиш, когато е необходимо, докато този човек не стане това, което вие самите искате. Събирам картите и продължаваме напред. Така, хайде сега да видим защо съдбата предначерта така пътя ви, че да се разделите. Защо се е случила по съдба тази раздяла? Така да погледнем. Хайде да видим. Защото тук имало много забавяне, имало някаква монотонност в отношенията, някакво така неглижиране от страна на човека, за който си мислите. Сякаш това не му е било толкова важно, сякаш вие не сте били по някакъв начин приоритет за него, но той в същото време е взимал от вас, взимал е, грабила от вас, не е правил компромиси общо взето и така да се каже си огаждал основно на себе си. Тук определено има доза егоизъм. Да видим още. Да, ето го и егоцентризма. Тук е имало и доза егоцентризъм и доза егоизъм.
Тази раздяла, този крах на отношенията е станал под диктовка на висшите сили, защото тук не са изказани правилно чувствата. При вас сякаш от това, което усещам, отношенията са построени на напълно грешна основа. Тук единия е обичал, показвал е любов, другия се е държал, все едно само той си е важен за себе си. Общо взето това се вижда по картите. Да видим още. Абсолютно и многото лъжи. Многото лъжи също са причина за вашата раздяла. Тук много от хората, за които си мислите, са били доста объркани. Доста объркани и не са знаели какво да правят. Те са колебали между това да се дръпнат от вас, да приключат с вас или да покажат емоции. Тъй като приключването е по-лесния вариант, те са избрали по-лесния вариант. Затова и тези отношения са се разпаднали. Да видим още защо са се разпаднали. Много лъжи, много манипулации и много страхове. Тук усещам подсъзнателни страхове и от двете страни. Като при вас страхът е от отхвърляне, страхът е да не бъдете изоставени. При човека, за който си мислите, неистов страх от това да не бъде вързан, да не бъде завързан, да не бъде, така да се каже, по някакъв начин да не бъде вкаран в капан, от който той не може да се измъкне. Сякаш се задушава от това нещо. И другия страх, който усещам при него, е страх да се довери. Страх да бъде себе си. Да видим още какво ще кажат картите. Абсолютно да, липса на действие, лъжи за такова. Тоест по някакъв начин този човек ви е лъгал. И тук комуникацията изобщо не е вървяла. Изобщо не е вървяла комуникацията тук и може да се каже, че от това, което виждам, смятам, че основната причина тук са вашите травми. Така общо казано. Вашите травми са основната причина тези отношения да се разпаднат, защото не сте ги отработили един с друг. Така, сега видяхме защо са ви разделили. Хайде да видим защо в момента не можете да продължите без човека, за който си мислите. Защо в момента, колкото и да се опитвате, не можете да продължите без човека, за който си мислите. Какво иска да ви каже съдбата с това нещо? Хайде да видим. Ами не сте го пуснали. Значи колкото и да си натите, колкото и да отричате, не сте го пуснали. Абсолютно да. Някак си сякаш много от вас започват вече да се възстановяват. Започват вече да пускат ситуацията и започват бавно да продължават напред. Но вътрешно в себе си все още не сте го пуснали този човек. Да. Имате страхове да се доверите на някой друг. Имате страхове да се отворите, абсолютно. Имате страхове тук да се доверите на някой, че може да ви обича, че някой може да държи, така да се каже, истински на вас. Да видим още какво ще кажат картите. Абсолютно да. И тук някак си много от вас, от това, което усещам, сякаш сте обърнали гръб на любовта, сякаш сте си казали, аз бях до тук, няма да се занимавам повече с никой. И така бих казала, че го усещам, сякаш ще го казвате и натливо такова. Сигурно няма край, аз повече с никой няма да се занимавам. Тук имаме земна кралица, Козирог, Дева, Телец. Да видим още какво ще кажат картите. О, да, тук определено дори и овните, стрелците и лъвовете са в същата тематика, в същата идея. Отхвърлям и повече не се занимавам. Значи земните и огнените зодии тук са настървени страшно много да отхвърлят вече всеки, който се доближи до тях. Да видим още. Да, абсолютно. Ще продължите в крайна сметка напред. Ще има продължение напред. Този инат до някаква степен усещам, че ще ви помогне. И ще започнете по някакъв начин да допускате хора, но няма да се доверявате. Няма да се доверявате и сякаш така усещам нещата, сякаш всичко ще проверявате, всичко ще тествате. И дори така бих казала, че много от вас, които ме гледат над 50%, ще станете много крайни. Ще станете много крайни, ще станете такива на крайности и най-малкото нещо, което не ви харесва, сякаш ще ставате и ще си тръгвате и няма да търпите. И това така го усещам при много от вас като взето решение. Аз повече няма да търпя който и да било. Така, събирам картите и продължаваме напред. Какъв трябваше да бъде пътя
на вашите отношения според съдбата. Какъв трябваше да бъде пътя на вашите отношения според съдбата? Да видим. Ами, любов. Тук любов, но, както се казва, да. Но тук, тъй като усещам, че при много от вас то е имало такива емоции, неизказани, обаче скрити и прикрити зад его и егоцентризъм от страхове. Но тук така ще се проиграе, че сякаш тази любов е трябвало бавно да дойде в живота ви, а пък някои от вас, така като ви усещам, не сте от най-търпеливите. Тоест, не сте от тези, които ще седнат, ще търпят и ще чакат и може така да се каже да ви се е начакало чакалото. Абсолютно да. Какъв е пътя? Да видим. Какъв е трябвало да бъде? Тук много от вас е трябвало да се доверите на интуицията си и да се усетите. Много от вас късно са се усетили и затова ги е заболяло. Още в самото начало е трябвало да се доверите на интуицията си и да се усетите за този човек, за какво става дума. Да видим още какво ще кажат картите. Да, абсолютно все, в крайна сметка, тук е трябвало да се приключи с страховете и този човек да покаже емоция, да покаже желание за връзка. Тук имаме воден крал, Риби, Рак, Скорпион. Да видим. Абсолютно тук по тези отношения е трябвало да се работи, но тук сякаш усещам човека, за който си мислите, сякаш душата усетила, че нещата са силно кармични и е решила така да избяга от отговорност един вид. Душите крайна сметка не могат да бягат от отговорност, но мъжете могат, така че да. Да видим още какво ще кажат картите. Абсолютно. Тук не е трябвало да се месят други хора в отношенията. Тук този човек сякаш не е бил на ваша страна от това, което усещам. Сякаш вие сте му говорили, вие сте го бутали, вие така, но той сякаш не е бил на ваша страна и дори така вътрешно ви е обвинявал, че едва ли не преигравате, преувеличавате, че сте много емоционални. Вие наистина сте били доста емоционални по въпроса за този човек и наистина в дадени моменти му е идвало много, но той не е бил на ваша страна. Той определено не е бил на ваша страна от това, което усещам. Така, хайде да съберем картите и да видим. На къде ви води съдбата с този човек? Хайде да видим главният ни въпрос. На къде ви води съдбата с този човек, за който си мислите? Така. Ето ги лъжите и манипулациите на този човек. Да видим на къде ви води съдбата. В момента този човек е в ролята на жертва, в ролята на пасивност, но съдбата тук ще доведе до пълна разруха. Тези лъжи, тези манипулации, тези грехове, които той самия има към вас, те ще бъдат абсолютно, всичко ще бъде разрушено, за да се изгради наново. При някой от вас, може би около 20 до 30%, ще дадете истински шанс на отношенията. Ще има такъв шанс. Кулата не означава крайност. Това означава много труден период. Но при други от вас наистина ще настъпи кулата и то по ваше желание. Да видим още. Абсолютно да. След кулата ще последва ново начало за някой от вас. Да видим. Съдбата ви води към една пълна разруха и едно ново начало, в което да се казва истината. Тук истината и от двете страни не е казана. Много от вас така усещам, че сте си слагали маски от страх от този човек. При други ще се проиграе така, че сте говорили истината и сте били обвинявани за това. Тук трябва да се изговори цялата болка, която е причинена, цялата истина за намесата на другите хора, за изневери, за лъжи и за манипулации. На къде ви води съдбата с този човек? Тук трябва да се изчистят страховете от причинената болка и да се работи по тези отношения. Някак си вие сякаш в момента и двамата сте като два влака, които вървят в различни посоки, но вижте сили така ги стесняват пътищата и отново ви бутат пак един към друг. Това усещам аз от енергията между вас двамата. Така събирам картите и продължаваме напред. Каква изненада ще ви поднесе съдбата с човека, за който си мислите? Хайде да видим така. Каква изненада ще ви поднесе съдбата с човека, за който си мислите?
Така, да видим. Ето ги лъжите. Лъжите отново излизат. Лъжите ще приключат. Това ще е изненадат. Тук лъжите ще приключат и ще настъпи едно гробно мълчание, защото, както казах, това е човек, който не знае как да бъде себе си, не знае как да бъде искрен. Тук усещам при много от хората, за които си мислите, травма от родители. Нанесат на травма от родители и тук човека се слага зад маска, зад лъжи, за да се чувства той по-добре, да се чувства по-спокойно и в безопасност. Да видим още какво ще кажат картите. Абсолютно, този човек ще се появи ни лук ял, ни лук мирисъл. И ще иска да работи по отношенията, ще покаже емоции. Само, че тук при някой от вас ще се проиграе така, че той няма да е готов за това, макар че ще си мисли така, няма да е готов за това нещо. И някой от вас така ще решат, ще го усетят това нещо и ще решат да се дръпнат. Може би около 20-30% от вас този човек ще бъде искрен. Наистина ще бъде искрен и ще бъде готов. Но при някой от вас над 40% от вас ще се проиграе ситуацията, че вие няма да се уверите и ще се дръпнете. Ще предпочетете себе си този път. Абсолютно да. И въпреки това някак си усещам, че този човек ще изпитва ще изпитва вина за това, което е причинил. И тук определено изненадата, която ви чака, е неговото завръщане. Неговото завръщане и при някой от вас това завръщане ще се развие като семейство, като създаване на сериозна връзка и това ще е около 30, дори бих казала до 40%, въпреки всички перипетии, въпреки всички трудности, въпреки недоверието, дори да се дръпнете в началото, при някой от вас ще се стигне до семейство, до сериозна връзка с този човек и дори до дете. Така, събирам картите. И продължаваме напред. Хайде да видим съдбата, какъв дар ще направи за тези изпитания, които ви се случват. Гледаме сега в момента само за вас. Какъв дар ще ви направи съдбата за тези изпитания, през които в момента преминавате с този човек? Какъв дар ще ви направи? Ще изчистите много карма. Ще изчистите кармичен път. Абсолютно. Тук всичко ще се разруши за ваше добро. Това е част от кармата. Да видим още. Абсолютно. И тук много от вас ще премахнат травмите си, ще премахнат страха си, ще премахнат ще имате нови травми, върху които ще трябва да работите, но тези травми, които са от минал живот, които ги носите заради този човек, ще бъдат изчистени. Да видим още какъв дар. Ето, колелото на съдбата ще се превърти и много от вас, от това, което усещам след този човек, след всичко, което ви е било причинено, вие така ще се връщате назад в спомените си, ще се връщате в миналото, но много от вас, заради всичко, което ви е било причинено, ще срещнете човек, правилният човек от това, което усещам. Сякаш ще срещнете правилният човек, с който вече ще можете да създадете семейство. Тук лъжите ще свършат, болката ще приключи, колелото ще се превърти и всичко, което е било причинено на вас, ще бъде причинено на човека, за който си мислите. Да видим какъв дар ще ви направи. Абсолютно да. Тук той ще влезе в семейни отношения, в любовни триъгълници. Общо взето не го чака нищо добро. Тоест кармата ще се превърти, съдбата ще се превърти и този човек ще си получи урока и наказанието за поведението си спрямо вас. Това бях аз, Enjoying Star. Надявам се да съм била полезна и се надявам да ви е било интересно. Чао, чао!